Добро утро в рубриката Всеотдайност към Варна. Една рубрика, в която ви представяме различни хора от различни политически сили, които ще представят за вас своите каузи. Ето, че днес наш гост е Николай Недков, който е кандидат за кмет на община Варна, предложен от Синята коалиция. Добро утро, добре дошъл при нас. Добро утро, благодаря. Ранобудник ли сте или нощна птица? По принцип съм ранобудник. Така повече действате рано сутрин. Действам... Така ви е свързан живота, работата? Да, целият живот работа, предпочитам да се свърша бързо работа, да мога да почивам. Към политиката тогава. Да. Рано сутринта. Казах вече, че вие влизате в надпреварата за кметското място във Варна като кандидат на Синята коалиция. Какво всъщност ви мотивира да приемете това предложение, да бъдете техния кандидат? Аз съм безпартиен, но съм демократ по душа. Винаги съм устоявал това, което Синята коалиция, т.е. СДС и ДСБ, мечтаят. Аз също искам да мечтая. Искам също и варненци да мечтаят. Затова приех това предизвикателство да бъда издигнат за кандидат-кмет на Синята коалиция. Синята коалиция, това са истинската, автентична десница. Десницата, която ни грабна от прегръдката на Съветския съюз, на държавната, партийната номенклатура. Десницата е тая, която ни върна магазините, която ни върна нивите, горите, даде ни шанс да се борим и ние, да кажем, че ние сме равни с другите. Десницата е тая, която ни премахна визите, която ни отвори широко пътя за Европа. И аз вярвам, че трябва да дадем на варненци шанс за едно ново дясно управление. Тъй като настоящото управление показа, че е с изчерпан капацитет. Добре, как го виждате това управление, тъй като казахте, говорите за управление? Как го виждате управлението на община Варна? Всъщност, вие се кандидатирате точно за кметския престол, за управлението на Варна. Варна е едно голямо стопанство. И това стопанство се нуждае от стопанин, а не от администратор. Лявото управление е административно управление. Виждаме до какво ни доведе това административно управление. От една страна, разруха в инфраструктурата. От друга страна, отчаяние от хората. Малкият и среден бизнес със всеки ден става все по-зле и по-зле. Виждаме как затварят магазини, ателиета. Виждаме недоволството на таксиметровите шофьори. А именно малкият и средният бизнес е той, който дава основата на една цветуща икономика, на една цветуща Варна. И аз искам Варна пак да бъде цветуща, защото тя може да бъде цветуща. Варна е столица, морска столица на България. За съжаление, през последните години тя изостана в сравнение с други градове, които ни завиждаха. За съжаление, сега ни завиждат само за географското положение. Все пак имаме и хубави дадености тук във Варна, имаме и хубави неща, не мислите ли? Разбира се. Варна е прекрасен град. Трябва да се използва потенциала на варненци, защото варненци са най-инициативните в страната. Да не забравяме, че преди 10 ноември всички мечтаеха да се преселят във Варна. Така че трябва да използваме потенциала преди всичко на хората и тогава с задружни усилия отново нашия град да стане такъв, какъвто искаме да бъде. Но за това са нужни ясни и честни правила в тази игра. Спомняме си на времето, когато започвахме заедно да правим бизнес, Андрей Луканов не ни разреши да почнем от едно и също стартово место. Но ние сме длъжни да дадем възможност на хората сега да играят една и съща честна игра и с честен рефер. За съжаление, през последните години чувството обхванало варненци, че те са лъгани, че всичко се извършва за техния гръб. Не случайно се заговори за така наречения модел Кирил Йорданов за управление на Варна. Говори се за корпоративно управление. И имам чувството, че хората започнаха да мислят, че те са крепостните, които дължат само своя десятък, а нобилите зад гърба им си разпределят баницата. Добре, срещате ли се с обикновени хора и знаете ли те какво искат и готов ли сте
да увеличите тези срещи с хората по време на тази предизборна надпревара, да чуете наистина те какво искат и да се вслушате в това, което те искат? Знаете ли, един от мотивите ми беше следния. Може би 2-3 месеца подред, тъй като изборите предстояха, се срещам с приятели и всички ми казват: пак ли същите? Какво ще правим? И така дойде предложението да бъда кандидат за кмет на Синята коалиция. Малко ми трябваше да се замисля, защото аз съм отговорен човек. Аз обичам своето семейство, обичам своите приятели. Освен това съм човек, който не е опортюнист. Виждам и в очите варненци, че и те не са опортюнисти. Те искат и могат. Трябва да им се даде шанс. Добре, реалните проблеми на града, казват ли ви вашите приятели? Казват ли: добре, нека това да се направи, нека това да се промени? Кои са нещата? Не е нужно моите приятели да ми казват кои са реалните проблеми. Аз съм варненец и аз ги чувствам. Добре, вие самия Принципа на кмета трябва да бъде с ухо прилепено до земята всеки ден да търси проблемите на града. Когато бях, например, аз изпълнителен директор на Златни пясъци, моят ден започваше с пълен обход на целия комплекс, а половината от деня ми минаваше с изслушване на проблемите. Ето това трябва да бъде нашият кмет. Отворен към хорските страдания, трябва да бъде отворен към проблемите на хората. Т.е. трябва да има сърце. Сърце към хората, но и сърце на стопанин. Него трябва да го боли за всяка щупена плочка, за всяка дупка, за всяко изтръгнато дърво. Обаче него не го боли. Ние трябва да намерим стопанин, който да живее с тази болка и който да ни разбира. Да разбирам, че ще действате при евентуално ваше избиране. Вие ще действате по същия начин, както сте действал като менеджер на Златни пясъци, като управленец. Ще бъдете из града, ще се срещате с хората, ще гледате, ще минавате, ще ви виждат по улиците на града. Задължително. Аз искам да се гордея с този град. В момента се срамувам, както се срамуват много варненци. Добре, всъщност от вашето обращение към варненци става ясно, че обичате чистотата, зеленината, реда. Ето, говорите тук, че не трябва да има дупки по улици и така нататък и така нататък. На какъв екип обаче от хора ще заложите в бъдещия си кметски мандат? Какви хора трябва да работят с вас? Какви хора ще искате? Експерти. Компетентни експерти. Варна разполага с такива кадри. Въпросът е техният потенциал да бъде поискан и тогава ще го имаме. Варна не се нуждае от многобройна администрация. Варна не се нуждае от администриране. Варна се нуждае от компетентни хора, които да управляват. Разбира се, на първо място това ще бъдат хората, излезли от демократичните среди на града. Но аз мога да подам ръка на всеки, който е експерт и който с честно сърце ще работи за Варна. Не с мисъл колко ще спечеля, а колко ще дам. Това трябва да бъде в началото. Не е задължително на всяка цена да бъдат партийни тези хора, а да бъдат истински експерти. Аз съм привърженик на едно силно гражданско общество. Гражданското общество може да посочи истинските експерти, независимо от партийния им цвят. Защото когато милее за града, ти можеш да имаш идеи. Има идеи добри и в ляво, и в дясно. Всички добри идеи трябва да бъдат използвани. Казахте, че Варна, община Варна, има многобройна администрация. Това означава ли, че би трябвало да се съкрати? До какъв процент от хората трябва да бъдат съкратени там? Варненската администрация трябва да бъде оптимизирана. Това е едното. Оптимизация означава не непременно съкращаване. Защото в един отдел може да има кадри, които не достигат, в друг отдел може да има кадри, които са много. Администрацията трябва да бъде експедитивна, бърза и компетентна. Когато седна на кметския стол, първото нещо ще бъде обучение на тази администрация и с съчувствие към молбата на всеки варнец. Защото администрацията не трябва да възпроизвежда себе си. Тя съществува, защото съществува гражданина.
той я храни и заради него тя работи. Освен това, трябва твърде много да помислим за бързината на тази работа. Трябва да се създадат възможности за електронен достъп на гражданите до административните услуги и всеки гражданин да стане VIP клиент на тази администрация.